23. Заменки за обществено благо да. В последните години стана много политически модерно да се решават проблеми с застрояването в комплексите чрез заменки. Всъщност заменки отдавна вече е мръсна дума, затова се измисли друго име – обезщетяване за общинска собственост. Исторически в Закона за общинската собственост имаше алтернативно парично или имотно обезщетяване, но в последствие остана само парично. С изменение на чл. 22 секунди нова алинея 8 на ЗУТ се заобиколи това правило и се даде отново възможност за имотно обезщетяване. Ето знаков случай: общински терен се продава за 150 000 лева. Предвиденото застрояване е нискоетажно. Прави се услужливо промяна и става средноетажно. Следват протести. Теренът се оценява вече на 5 919 000. За да се спаси този терен от застрояване и да са щастливи жителите на комплекса, собственикът получава като замяна общински терен, оценен на 6 753 000. Собственикът, виждате ли, доплаща 844 000. Горкият той. И този нещастен собственик получава общински имот за близо 7 мн. Запетая срещу платени от него 150 000. Плюс 750 000. Или общо 900 000. Имаше един виц за кооператора Вуте и председателя на кооператива за Вутечив Църволи, за началника 1000 лева. И колективът скандира за шефа: "Нека оди бос." Наскоро ми разказаха за подобен случай в Пловдив, в терена до Гръбния канал. Само че там печалбата за горкия частник, чийто терен, закупен от общината за 5 милиона лева, се оказал за парк, а той си е бил парк по действащия ОУП, иска да получи като обезщетение, защото установил, че и по новия ОУП е за зелена площ, от същата тази община имоти за няколко десетки милиона лева. Заменят се имоти, възстановени като земеделски земи и предназначени за озеленяване или със скромно нискоетажно застрояване за общински имоти, със статут за строителство, защото нямало пари за отчуждаване. Връщаме се към натуралното стопанство, ама във варианта, който народът нарича кон за кокошка. Странно, че уж от 33 години живеем в икономика, в която всичко има стойност, която се определя от пазара, наричаме я пазарна икономика. И както определят класиците, всяко нещо, което се продава, струва толкова, колкото е склонен да даде купувачът. Не, при нас всяко нещо струва толкова, за колкото е съгласна да го даде общината или поточно някои общински служители. Но всъщност ние може би не знаем колко е склонен да даде този, който го получава, тази купува. Тук дори не говоря за практиката в Сърбия, например, да се отчуждава по данъчна оценка на имота. Това е история от 2010 година. Запетая, когато аз като привърженик на идеята за бързо изграждане на магистралата София-Ниш, по моя молба, се срещнах в Пирот с ръководството на сръбската държавна компания Коридор 10. В Сърбия за изграждане на магистрално трасе се създава специална държавна компания, която се занимава с проектирането, отчуждаването и възлагане на строителството. И резултатът е, че през 2018 година Сърбия без европейска финансова подкрепа пусна стук магистралата от Ниш до нашата граница, като там трасето е с ниво на сложност, както е нашето на магистрала Хемос при Витиня. А ние евентуално след 3 години ще завършим нашите скромни и то преобладаващо в равното 49 км. Но този спомен е заради отчуждаването. Когато попитах как се справят с този у нас много тежък и финансово и процедурно проблем, те казаха: отчуждаваме в урбанизирани територии по данъчна оценка, а за земеделски и горски земи предоставяме същата площ и със същото качество държавни или общински земи. На моят въпрос не протестират ли собствениците за този начин на оценка на имотите им, колегата от Сърбия каза, че щом заплащат данъци на тази данъчна оценка, те приемат като справедлива цената, определена от държавата и общината, защото ако считат, че имотът им струва повече, ще го заявят и ще плащат по-високи данъци. След като се върнах в България, предложих на тогавашната председателка на правната комисия в парламента да се направи и при нас този механизъм, за което предложение тя ме попита дали съм съвсем нормален. Последните 2 случая в София на такива заменки са в ЖК Овча купел и ЖК Младост. В Овча купел се заменят частни имоти във вътрешнокварталните пространства за общински такива, но със статут за застрояване, защото няма пари за отчуждаване. В Младост пък се заменят частни имоти, предвидени за застрояване съгласно приетите преди 14 години цялостни устройствени планове, за които има недоволство от гражданите. От информацията, която се появи, се вижда, че в основната част от тези имоти се предвижда едно- и двоетажно застрояване. Те се заменят за общински имоти със статут на високоетажно застрояване, а частните имоти, предвидени за озеленяване, си остават частни 120 декара. След решението на Конституционния съд от октомври 2020 година, което обяви 15-годишния срок за отчуждаване на имоти за озеленяване и върна 5-годишния такъв, всички тези декари ги чакат искания от собствениците за процедури за промяна със строителен статут. И вероятно скоро тези искания ще залеят общината, законосъобразно. И пак оправданието е, че няма пари за отчуждаване. Нека обаче се опитаме да направим една пазарна калкулация. С
възприетите заменки в младост, се предоставят над 60 000 кв. м. РЗП, разгърната застроена площ, и то в квартал, който е в непосредствена близост до метростанция, а сградите са с изложение югоизток. По пазарните механизми, които се практикуват от години в София, частни инвеститори заплащат по 300 евро на кв. м. РЗП, за да придобият правото на строеж на добри изуреден статут имоти, хайде нека да са 200 евро, защото общината е склонна да продава по-евтино. Сметката показва, че 60 000 кв. м. по 200 евро са 12 милиона евро. Предвидените за зелени площи частни имоти са 120 000 кв. м. За такива земеделски имоти, възстановени в урбанизирани територии, разумната цена за отчуждаване е 80-100 евро на квадратен метър на имота. Или 10-12 милиона евро. Ето, с парите, получени само от един общински квартал, предвиден за застрояване, се осигурява отчуждаването на всички частни имоти, предвидени за озеленяване по действащи планове в целия Младости 1, и 2, и 3 и 4. Това е пазарна икономика, продаваш на пазарни цени и купуваш на пазарни цени. Ние обаче сме категорично за пазарната икономика, ама не съвсем. По-добре си е заменки. И все така, всичко в името на гражданите и всичко за благото на гражданите, само дето не съвсем. Възможни въпроси. 1. Какво е отношението към обезщетяване за общинска собственост? 2. Ще се ускори ли или по-скоро ще започне ли отчуждаване на частни имоти, предвидени за озеленяване,